За да бъдеш в отворени отношения, трябва да има някаква трябва да има огромно доверие. Толкова ли е голяма разликата в поколенията, когато говорим за Мгм. родител-дете? Влизането в терапия със сигурност предпоставя това, че човек трябва да даде време, енергия, усилия за това да говори за едни теми, които не са му приятни изобщо. Ако можем да обработим тъгата и да остане предимно хубавия спомен, би било страхотно. Тя най-основната роля на родителя е всъщност да направи така, че детето му да няма нужда от него. Започвайки с фамилната терапия, интересно ми е по-често родителите ли търсят помощ или децата? Здравейте! Днес на гости ни е Ана Жукивская, психолог и фамилен терапевт. Здрасти, Ани, как си? Здрасти, много благодаря за поканата. Много приятно местенце. Благодарим и ние. Ами, започваме с началото на това, което аз прочетох в твоя вебсайт. Ти се занимаваш с индивидуална терапия, терапия в двойка и фамилна терапия. Да. Започвайки да се подготвям за интервюто, аз си мислех, че трябва да започнем с индивидуалната терапия, тъй като нали, това е началото. Но след това се замислех, че реално ние винаги сме част от семейство. И ще започнем с фамилната терапия, но първо да те попитам, защото нали, много често ние чуваме, че е хубаво да отидеш на терапия, когато минаваш през трудни моменти, но какво реално е терапията? Ами, аз не мисля, че има един отговор на този въпрос, защото процесът е много индивидуален за различните хора. При всички положения, терапията в най-идеалния смисъл на тази дума трябва да е един процес, в който човек се чувства спокоен, да изследва себе си, да разкрива за себе си едни по-тъмни кътчета от душата си в едно безопасно място и с помощта на доверителна връзка, която се създава с терапевта, за да може да се справя по един малко по-различен начин с трудностите, с които се среща, да може да си представи за себе си една малко по-различна перспектива и възприятие на реалността около него, каква е неговата роля и позиция в собствения му живот, какви са взаимоотношенията, как присъства в тях. И така, така че терапията може да е много краткосрочен процес, може да е много по-дългосрочен процес, може да е интензивен един път на седмица, може да е... Аз конкретно предпочитам може би един път на 10 дни, на 2 седмици, защото винаги казвам на моите клиенти, че по-важното е какво се случва между сесиите, а не какво се случва в сесиите. Тоест, когато имаме някакъв процес и човек си тръгва от наша сесия, материала, който сме обсъждали, нещата, които сме говорили, мислите, с които си тръгва от тази сесия, по какъв начин му помагат в вече неговото ежедневие, той да си разглежда ситуациите, може би с една нова перспектива и след това идвайки на сесия при мен да ми каже, знаеш какво, ето в тази ситуация реагирах по малко по-различен начин или възприемаме вече малко по-различно. Това се случи или друго се случи. Тоест човек да има много повече себерефлексия в тези моменти преди и след сесиите. Така че терапията за мен се случва основно в живота на човек. Аз съм навигатора, колко мога да му помогна да говори за себе си дори по малко по-различен начин, да дефинира себе си по малко по-различен начин, който би му помагал да функционира по-добре в живота си. Там насетне вече той си води Да. парада. Констатираме от това, което ти каза, че независимо дали ние потърсим помощ, помощта е само устройство, което да помогне ние след това да приложим това, което сме научили или сме си дали сметка за по време на сесията и след това в периода, когато реално сме в истинския живот, Абсолютно. така наречен. Когато става въпрос за терапия, аз често се сещам за една снимка, то е илюстрация на един човек с кълбо от мисли. Терапевта отсреща разплита това нещо. Нали така? Да, правилно? добра метафора е. Да. Абсолютно. Добра метафора.
Започвайки с фамилната терапия, интересно ми е по-често родителите ли търсят помощ или децата? Ами, това е интересен въпрос, защото често имам родител, който ще ми се обади и ще ми каже кога мога да ви доведа моя син или моята дъщеря, защото тук има някакви проблеми. Примерно от училището ни казаха, че трябва да потърсиме терапевт или нещо се случва в живота на това дете. И аз в такива случаи винаги казваме, че първо цялото семейство трябва да дойде и често не са децата хората, които имат нужда от помощ, а родителите. Да. Така че подхода на родители често трябва да ви го доведеме тук, да ви го оставиме в кабинета и ние си отиваме, а пък аз така ги въвеждам в реалността, че всъщност те са хората, от които зависи благополучието на техните деца. Да. Разбира се, тук може би говорим за по-малки деца, дори в тинейджърска възраст, въпреки че съм имала родители, които искат да запишат часи за човек, който е на 25 години. Аз им казвам, вижте, това е пълнолетен човек, той трябва сам да ми се обади, не вие. Като говорим за малко по-свръхобгрижващи родители. Има със сигурност родители, които ми казват, моето дете ви е намерило, само при вас иска да дойде. Аз викам, това пък, нали, защо пък само при мене? Примерно някой негово приятел, че нещо му е казал, че идвало при мен и така че понякога самите деца си така натискат родителите да ме потърсят, но при всички положения не само първата сесия е семейна с цялото семейство, но и след това в процеса на работа, дори да остана да работя индивидуално с детето, семейството е моя клиент реално. Да. Защото и примерно имам индивидуални сесии и с родителите, без детето. Понякога има неща, които те не могат да кажат пред детето си, така че е добре да имат и те това пространство. Да. Но общо взето, дори и да се промени един елемент в тази семейна система, дори само детето да дойде, то ще доведе до промени в родителската двойка, например, или обратното. Родителската двойка, ако потърсят подкрепа и започнат да се справят по-добре като родители, това ще доведе до промени в детето. Да. Много е важно от това, което ти казваш, доверието, което гласуват в случая родителите на теб, но и доверието, което се изгражда между терапевта и клиента, независимо дали то е цяло семейство или индивидуална среща. Толкова ли е голяма разликата в поколенията, когато говорим за родител-дете? Не знам дали има еднозначен отговор. Има сега вече родителите, които в момента имат деца, тинейджери или пък млади възрастни. Това са моето поколение родители. Израснали в малко по-различно време, въпреки че сме деца на 80-те години, все пак имаме някакси спомени и за времето преди прехода и целият преход общо дето сме израснали. Това са родители, които много често са учили в чужбина, срещали се с различни култури, различни теми и в крайна сметка са малко по-екипирани, като че ли малко по-подготвени за трудностите, през които приема техният тинейджър ще мине, малко по-спокойно ги приемат. Ако е някой по-възрастен родител, има примерно много дълго време са чакали деца, родили са на по-късна възраст, той самото обуславяне малко от това да си по-възрастен родител те поставя в позиция да си малко свръхобгрижващ, малко по-тревожен родител. Едно е да си родител на по-ранна възраст, която малко през просото минават нещата. Друго е вече да имаш целият опит зад гърба си житейски и да подхождаш по доста по-предпазлив начин в родителството. И може би там се създава също една яма между детето, което има нужда от своята свобода и да изследва себе си, пък родителя някакси е застанал над него като хеликоптер и не го пуска да порасне. Може би разлика в поколенията, по-скоро мисля, че можем да разгледаме в това доколко по-възрастните хора биха потърсили подкрепа изобщо от терапевт. По-рядко се случва. Да. Наистина това е нещо, което вече по-младите поколения го припознават като подкрепа.
По-другите поколения, по-възрастните за тях, това да отидеш да споделиш на някой непознат човек неща, които можеш да споделиш с твоите близки приятели, или пък нали, ще пи на едно до вечера, ще ми мине, ще се успокоя, няма нужда от такава подкрепа. От друга страна, целият срам и стигмата около това да си признаеш изобщо, че имаш нужда от помощ, е много по-характерно е да можеш да го направиш, като си в среда, в която това не е тема табу. Да. За по-възрастните поколения абсурд. Да. Често в подкаста се споменава и ще бъде споменавано именно темите табу и стигмата, която винаги води до някакъв вид проблем, защото избягвайки дадена тема, ти не решаваш абсолютно нищо. То винаги след това става по-голямо и по-голямо. И много е важно за мен да кажем, че това да потърсим разговор, дори някои хора се притесняват да кажат, че имат нужда от помощ. Дори да кажем разговор с човек, в случая като теб, който има опит, ти си дала много от времето си, ресурсите си, да можеш да помагаш. Няма по-нормално и по-човешко от това и можем да си спестим много проблеми, които си навличаме, само ако избягваме дадени... Така е. Въпросът е, че в нашата народопсихология, не искам да генерализирам, но го има често това, че човек иска много бързи резултати. Влизането в терапия със сигурност предпоставя това, че човек трябва да даде време, енергия, усилия за това да говори за едни теми, които не са му приятни изобщо. Първо, и второ, да поеме отговорност за собственото си поведение и да тръгне в стъпки в някаква промяна. Много трудно, нали, човек влиза в този процес, аз искам да променя нещо, обаче ако може нищо да не се променя. Много често това е нагласа, с която влиза човек, ако може много бързо да стане, а всъщност се изисква време и търпение за всяка една такава промяна и преди човек да се почувства по-добре, често може да се почувства по-зле, защото ако вземем за пример човек, който се опитва да поставя граници и започва да се учи как по-здравословно да поставя граници спрямо останалите и да казва не повече, и да казва не мога сега, изчакай, когато аз мога тогава, да излезе от едни тенденции, които са му били много познати, не само на него, но и на всички около него. Когато той започне по-добре да се справя с това, много често се случва едно голямо негодование от страна на неговите близки. Ма ти вече не си същия човек, ма ти защо така почва да се държиш, ставаш груб. Хората трудно приемат не. Да. Тръгнах от там, че целият този процес отнема доста ресурс, отнема това да имаме коража да се отучим от неща, които са ни много присъщи и са даже автоматизирани в нашето поведение. И понякога човек си каза, я по-добре да отида на астролог, например, или да отида на врачка, или да отида някъде, където някой ще ми каже в рамките на тук 6 месеца ще има тази и тази промяна, или на карти Таро някой да ми гледа. Да имам някаква яснота за бъдещето, която ще ми даде този човек и да знам какво ми предстои. Това терапевта няма как да го каже. Терапевта може да ти осигури безопасна среда, в която да се изследват всякакви следващи стъпки и сценарии, но отговорността е изцяло твоя. Да. Тук, споменавайки тези други практики, говорим за плацебо ефект много пъти, защото човек иска да чуе, че всичко ще е наред и се страхува дали пък няма да му се каже, че нещо лошо ще му се случи. А в крайна сметка, ако се преодолее страха, който изпитва от това да погледне навътре и да промени себе си и случващото се около него, над което той има контрол, е може би по-бавния процес, но по-сигурния. Може би по-устойчив във времето. Да. Всъщност, понякога, колкото и да са нездравословни някакви навици, които имаме, или поведения, или нагласи към света, те са ни комфортната зона, ние сме свикнали с тях, те са присъствали в живота ни дълго време. И това да се конфронтираме с тях е много трудно. Често това се случва в ситуация, в която човек може би преживява някаква загуба и усеща, че тези навици именно така носят голяма вина
Затова да не продължи някакво взаимоотношение, някой да не иска да е повече с мене, да не ми се получават някакви връзки и да виждам вече някаква тенденция в това, или да не мога да задържа работа, защото навиците ми работните, или примерно организирането на времето не мога да се справя с това. Тоест започваме да преживяваме вече някакви загуби в най-различен аспект, които ни срещат с реалността, че трябва да направим нещо. Да. Връщайки темата към семейството и фамилната терапия, аз наблюдавам много пъти родители, които предприемайки крачката вече да имат поколение, приемат, че те своята работа са си я свършили. Точно това, което ти казваш, че те се обаждат и искат детето им да дойде, пък те, нали, отказват. Важно е да споменем, че независимо на колко години сме и какво ни се случва, никога не е късно и никога не е срамно ти да имаш някаква подкрепа и да работиш върху себе си като индивидуален човек, като родител, независимо дали като майка или като баща. Има ли някаква характеристика, която можеш да кажеш по-точно за това качествения родител, къде поставя границите с детето си? Тя най-основната роля на родителя е всъщност да направи така, че детето му да няма нужда от него. Да. Това е най-основната роля. И в тази връзка, там където се създават нездравословни привързаности между родител и дете, например, пример, спът до много късна възраст, спът в едно легло с детето си. Понеже детето много го е било страх, не иска да се отдели в друга стая. Това продължава далеч след тази тревога, която детето изпитва, просто защото и родителят е свикнал така, и детето така му удобно. Обаче идва един момент, в който това дете пораства и често в кабинета ми, така като вече възрастен човек, клиента, аз го питам за взаимоотношенията в семейството, израствайки, и този конкретен пример, ако за човека е присъствал в живота му, е нещо, с което създава много голяма неприязън към това. Ма как аз толкова дълго време не можах да се отделя от майка ми, пък и тя не направи възможното, за да ме изрита, да ме изгони от там. Там, където родителя започва да бърка къде са моите нужди и къде са нуждите на детето ми, започва да се съпреживява като ние сме едно цяло. И детето се чувства отговорно за благополучието на родителя си, защото по начина, по който се изразява родители или поведението, което има, се вменява една постоянна вина на това дете. Че толкова сега иска да отида на лагер, примерно, с своите връстници, майката казва: много ще ми липсваш, не мога да си представя без тебе, и така нататък, и така нататък. И детето започва неговия личен живот започва да страда, за да се обгрижват нуждите на родителя. Така че качественият родител е този, който може да сложи ясна граница между това. Сега, ако искам да си кърмя детето до 5-6 годишна възраст, чия нужда точно удовлетворявам? Да. Детето със сигурност няма нужда да бъде кърмено от тази възраст. По-скоро родителят е този, който не може да приеме за себе си, че детето пораства. Трябва да можем да ги приемем тия неща. Да. В обратната ситуация, когато родителят е много дистанциран от детето си, нали, това предвещава една свобода и може би възможност за детето да отговаря сам за себе си, което е нещо положително, но тази крайност пак води до... Да. Но имай предвид, че аз като терапевт често се усещам като антрополог, който влиза в една тотално тъмна територия, която е семейството, с което ще работя. Всичко, което за мен може би няма да има смисъл, ако го извадя от това семейство, то ще намери своя смисъл като поведение, като навици, ритуали, традиции в това семейство, когато се разглежда единствено и само в контекста на това семейство. Да. Например, един родител, който е много дистанциран, примерно ще вземем стереотипно бащата. Това дистанциране не се е случило току така,
ако вземем предвид една майка, която след като е родила се е вкопчила в детето и тотално е забравила, че тя е част от, освен от родителската двойка, тя е част и от романтичната двойка. Или пък много голяма привързаност, която придърпва детето в една коалиция с единия родител и другия остава тотално отчужден. Така че за това трябва да може да се гледа цялата система и всички елементи в тази система по какъв начин са се подредили и как това може да се промени, за да се постигне по-добро благополучие на цялата семейна система. Но дистанцираността и когато и това е неглижиране на нуждите на детето, със сигурност не е родителски стил, който е окей. Колкото и да е банално, всяка една крайност не е препоръчителна, независимо каква е темата, която... Но виж, тя е, например, ако един родител е много либерален и позволява всичко на детето си, не може да му каже не за нищо, вариантите са няколко. Този родител да е бил отглеждан от много контролиращи родители. И тази крайност на тотално така авторитарния родителски стил да е довел до това, аз пък по никакъв начин няма да ограничавам моето дете, което също е голяма крайност, което е нещо, което се вижда като тенденция по-скоро сега в младите семейства. Да не може да кажеш не на това дете, да не би да го травмираме. Нали? Всякакви такива термини започват да влизат в езика на родителите, а всъщност това, което прави детето спокойно е то да знае къде е неговото място. То да знае много добре къде е неговото място и кой общо взето ръководи, кой е пилота на самолета. То не може да застане там и да води полета. Да. Ами да, това много ми хареса, защото първо двойката е много важна, романтична и да има някаква подредба на това кой къде стои и така децата имат различна принадлежност. Ами той разговор отива в темата за двойките. Аз като дете на 90-те, аз съм 96-та година родена, виждам една тенденция между нас, младите хора, на липса на търпение и на липса на желание нещата да проработят в дългия план, което мога да го върна към това, което ти каза, че избирайки да бъдеш в терапия, пак ти трябва да избереш дългия план. Има ли такава тенденция при твоите клиенти и каква е причината ние да наистина да се страхуваме и да имаме едно такова много повърхностно отношение към връзките, а всички ние да желаем точно това? Ами, то при мен е двойката, когато дойде, при мен тя често е в някаква криза или пред някаква дилема, или им предстои някакво решение, което да бъде взето. Това обикновено са двойки, които са били заедно едно известно време, някой път доста дълго време, или има деца, или няма деца, различни ситуации. Но да кажем индивидуалните клиенти, които пък идват с трудността, аз не мога да намеря партньор, все не ми се получава, вече губя надежда, че това ще се случи. Това може да бъде клиент, който е на възраст 20-те си години, 30-те, 40 също. Така че, може би, различните поколения по различен начин преживяват или възприемат трудността в намирането на партньора. За някои вече в една възраст, в която техните приятели вече имат семейства, деца, те минават през осъзнаването, че може би аз пък прекалено много чаках. Може би аз пък се не беше подходящия момент. Работата им беше по-важна от всичко останало. И някак изпуснах някакви възможности, за които сега съжалявам. Сега вече, тръгвайки да търся, аз съм свикнал толкова да живея сам, че ми е много трудно да си представя как мога да съвместявам живота си с някой друг. Някой, който е по-млад, там пък го има проблема на fear of missing out. Там аз сега, ако се отдам на една връзка, това означава, че ще изпусна всички други възможности за други партньори, които биха били, нали, по-добри варианти за мен и трудност изобщо да мога да присъствам в тая връзка, докато съм все още в приложенията за запознанства или постоянно ми излизат някакви хора в Инстаграм или социалните мрежи. Т.е. трудността
да мога да се дистанцирам от това, че в момента съм направил избор за себе си и другото, всичкото някак може да остане настрани. Само, че като че ли така наблюдавам, а и на мен в практиката ми се случва да имам все повече отворени връзки. Да. Което стъпва отново на усещането, че защо трябва да се... Има едно възприемане за това, че аз ако съм в двойка и тя е затворена като система, без да сме с други хора по време на нашето партньорство, се възприема като ограничаване. Защо да се ограничаваме, като ние можем да сме си в отворени отношения, всеки един от нас стига да сме съгласни двамата за това нещо и да има правила на тази двойка, която е отворена, да можем да флиртуваме с други хора, да можем да имаме сексуални отношения с други хора и така, което е много сложно за навигиране. Много и това са едни съвсем различни ценности, които може би навлизат именно заради социалните мрежи и това, че прочетох нещо много интересно. Пандемията, от която ние страдаме в момента, е пандемията на бързата мода, нали, fast fashion, и това нещо се отразява и в отношенията ни. Ние бързо изконсумираме и ако пък не се случи по този начин, искаме винаги да има една вратичка отворена за нещо, като дойде по-добро. Което аз, нали, съм доста така отворен човек, не мога да осъдя нещо такова. Всеки знае, нали, много индивидуално. Може да има човек, който да се чувства добре в отворена връзка с точно този партньор, пък с друг да не го иска. Но да, предполагам, доста трудно за трудно работа. Трудно за навигиране, защото както не само нали, такава връзка, но то по принцип взаимоотношенията ни поставят в толкова различни ситуации, дилеми, да изследваме себе си, да научим за себе си повече в тези отношения. В контекста обаче много често на нуждата да се доверяваме един на друг и да се чувстваме сейф един с друг. И за да бъдеш в отворени отношения, трябва да има някаква огромна... трябва да има огромно доверие. Огромно доверие. За да можеш да си спокоен, че дори твой партньор да отиде и да има някакви контакти с някой друг, той ще се върне при тебе. Да, но има и друг прочит, че пък това е липса на доверие, защото ако твоята природа е по-моногамна, за теб това е точно предателство. Но то затова е съгласуването на това нещо. Да, то е съгласие. Минавате през някакво съгласие. Да. И да, може човек да вярва, че ще може да бъде в такава връзка, но с течение на времето да усети, че това всъщност не е за него. И тогава може би е наистина момента за раздял. Мислиш ли, че такава връзка предпоставя създаването на семейство и... Защо не? Да. Защо не? Нали, тук стъпваме на темите за това какво е семейство в нашата реалност в момента. Стереотипа. Толкова различни формати, в които най-важното е детето да се чувства спокойно и обичано. Да. Как то ще бъде въведено в системата, в която може да има двама души, може да има трима. Да не говорим, че в стереотипното българско семейство винаги има повече от двама души. Бабите и дядовците присъстват постоянно. Да. Така че въпросът е как самите възрастни се справят с това, което имат да се справят и да не го проектират към детето. И да не го използват като оръжие в никакъв случай, независимо за какви отношения говорим. Ами ти отговори на следващия ми въпрос с това, което каза, защото той беше дали има двойки, които биха били страхотни родители, дори те да бъдат разделени. Защото аз наблюдавам при наши близки хора на моята възраст, че независимо, че те са се обичали и са били двойка, имат дете, но любовта им или просто ситуацията изисква раздяла, това по никакъв начин не е травмиращо за детето, ако те съумяват да имат така наречения co-parenting и да си съдействат в това да отгледат все пак детето си в любов и спокойствие и то да знае къде е мястото му. Да. Аз имам двойки, с които работя, които са в процес на раздяла и на развод, т.е. те вече са взели това решение и идват при мен именно с тази заявка как да се разделим
по начин, по който да бъде най-щадящо за детето и как да продължим, как да преформулираме нашите отношения вече само като са родители, без романтичната двойка, така че да бъде най-адекватно за всички в семейството, семейството в различната му форма вече. Така че озряват хората и за това, че е добре да си направят консултация, да видят, да се допитат не само до адвокати, защото често в този процес адвокатите са много замесени, но и професионалист, който да ги навигира в този сложен процес. Но е мит това, че детето на разведени родители задължително е дамгосано, травмирано и така нататък. Да. Това дете най-вероятно ще израсне като доста по-спокоен, възрастен, от ситуацията, в която ако той е останало с тези родители, които не са се разделили, но живеят в една изключително нездравословна среда. Да. Стигаме до индивидуалната терапия и това колко наистина са важни първите 6 или 7 години, как обичаш? Първите 7, нали? Е прието, да се казва. Ами те не са само те важни. Може би най-основните неща, които детето научава за света от невербална възраст, дори преди изобщо се е научил да говори, е как е утешавано това дете, какво е усещането за близост. Стиловете на привързаност са нещо, което се създава от първия момент на нашето раждане към хората, които ни отглеждат. Колкото по-сигурен е този стил на привързаност и детето е спокойно, че дори майка му да се отдалечава малко от него, тя няма да изчезне и то може спокойно да си играе самостоятелно, мама да е там някъде, но не е нужно то да е вкопчено в майка му, защото се притеснява дори да е пусне на сантиметър да се раздели от него, което е по-тревожен стил на привързване, по-несигурен. Това е нещо, което се създава още от най-ранна възраст и продължава, разбира се, през целия ни живот всъщност. Така че дали ще са 6-7 години, това са важни години. Не е задължително майката и бащата да са най-основните фигури в отглеждането на това дете. Стига то да има един авторитет или няколко, които да знае, че може да потърси подкрепа от тях, че когато плаче, може да отиде и да се гушне в някой от тях, че най-базисните му нужди са удовлетворени, че има какво да яде, има къде да спи, чувства се спокойно, сигурно, в безопасност. Има си своята среда от връстници, които са дечицата, примерно ходи на детска градина, връща се, случват му се всякакви неща, които спокойно може да бъдат обсъдени в семейната среда и то да не бъде въвлечено в проблемите на възрастните. Това са важните. Не толкова дали то ще може да чете и да пише преди да тръгне на училище. Да. А по-скоро емоционалните връзки, които то създава още от най-ранна възраст. Да. Обсъждайки именно това, колко важно е тези уж толкова базисни, но и толкова важни неща, като подкрепата от любовта, която наистина е най-важна за едно дете, защото материалният свят, в който ние живеем, може да амбицира нас много, нас младите, много да работим или да имаме свръхамбиция, но реално за едно малко дете то не ги осъзнава тези неща и много по-важни са точно този тип подкрепа и сигурност, която трябва да идва точно от родителите. На мен ми прави впечатление, че именно заради социализма и времето, в което са живяли моите родители в случая, те са имали лишения и тази еднаквост, която е имало между хората, амбицира точно тях ние да имаме повече, да бъдем свободни, в същото време има една такава свръхгрижа към нас и лично аз съм преминала през мисълта за това, че един ден, когато аз бъда родител, искам моите деца да имат повече от това, което аз съм имала. Но сега, говорейки на тази тема, си давам сметка, че материалният план, окей, хубаво, би било страхотно, но това да мога аз да дам любовта, която аз съм получила, може би е много по-важно, отколкото
ам, м, финансовата част, която в крайна сметка е толкова несигурна и толкова Да. променлива. И тя, любовта, също може обаче да бъде доста погрешно разбрана. Какво е любов? Любовта понякога и грижата могат да се объркат с контрол. Да, С това да се насажда на детето, че света е много враждебен и само тук се чувстваш добре, само около нас ти е добре. Само ние те обичаме. Никой друг не може да те обича толкова, колкото ние. Това е нещо, което е изключително ограбващо. Това, което може би аз бих добавила, освен любовта, е най-ценният ресурс, който имаме. Времето. да, Времето, защото в момента, в който ти станеш родител, в крайна сметка ти ще си спомен в съзнанието на твоето дете. Ти ще да, си спомен за него. да. Рано или късно. И времето, което можем да дадем на нашите деца, е най-ценният ресурс. Да. А, ти работиш с много хора, които преминават през стресови събития, Mm-hmm. които са от различен тип. Дали ще бъде развод, загуба и смърт, здравословен проблем. Да. Мислиш ли, че има някакво точно... Аз питам, защото съм много логичен и точен човек. Има ли някакво биохимично състояние, през което ние преминаваме, когато нещо много стресиращо се случва в живота ни? Това зависи много от прага на търпимост и на толерантност от самия човек и едно нещо, за което в една и съща ситуация двама души биха реагирали по много различен начин. За единия би било много травмиращо, със сигурност тялото му ще реагира много бурно, би се препотил, би станал тревожен, кортизола в организма му би бил някакви висоти. За другия, който е в същата тази ситуация, това изобщо няма да го мръдне по никакъв начин. Което може би изглежда така на външен вид, т.е. той би се мобилизирал в този момент и не би показал никаква паника. Най-вероятно обаче вътре в организма му се случват съвсем различни процеси. Така че какво се случва в организма ни и какво излиза навън и външния свят вижда, са две различни неща. Това, което аз обичам да казвам е, че психичното здраве всъщност трябва да се разглежда като континиум. От зелената точка, където ние си живеем спокойно, имаме трудности в живота, но успяваме да се справяме с тях, функционираме си окей, развиваме се по начин, който ни удовлетворява, съня ни е добре, апетита ни е добре, здравето ни е окей, нямаме някакви такива неща, които да ни карат да се тревожим. След това идва една по-такава жълта зона, в която, да кажем, нещо се чувстваме леко натоварени. Може би имаме някаква изпитна сесия по-сериозна, може би в работата има по-голямо натоварване, може нещо в семейството да се случва, което да е по-необичайно и да ни тревожи. Тогава все още ги имаме тези ресурси, с които се справяме, съня ни все още си е добре, може тук-там да има някоя безсънна нощ, но все пак успяваме да се възстановим и да генерираме енергия и запас, с който да продължим да функционираме сравнително добре. Може би задействаме в този момент едно-две неща, които по принцип ни карат да се чувстваме добре и знаем, че можем да се опрем на тях. Ако не го направим обаче и не си обърнем внимание на този етап, който е в жълтата зона, че има нещо, за което може би е добре да поговорим вкъщи или да потърсим някакви ресурси. Може би се стига до оранжевата зона, която вече дава по-сериозни сигнали, че не се чувстваме добре. Може би продължава малко по-дълго време. Съня ни може би почва да куца повече. Нещо хранителните навици започват да ни се променят. Или преяждаме, или пък не едем изобщо. Не се сещаме за това да се храним. Почваме да прекаляваме, може би, с някакви цигари, ако пушим повече, ако пием, почваме повече да пием, или пък прибягаме към някакви други вещества, за да се успокоим, нещо не мога да заспа вечер, я да си изпуша една трева и в някакъв момент пък усещам, че без нея не мога да заспивам. Или обаждам се на джипито ми да ми даде някакви успокоителни, почвам нещо да търся някакви по-бързи решения, без обаче да потърся подкрепата, малко по-дълбочинната или дългосрочна подкрепа, от която имам нужда. А и може би кризата, в която се намирам, продължава вече много време.
Тоест, тя не е приключила за месец-два, ми продължава вече 6 месеца, нещо почва да зацикля. На работно място съм, което продължава още повече да се влошават нещата. Бърнаута е съвсем вече на прага, съм на него. В тази зона, оранжевата, наистина е добре да включваме доста повече спорт, да внимаваме какво е ежедневието ни като качество на живот, да си ядеме малко почивка, ако е работа, много сме натоварени, ако е възможно малко да дадеме един-два дни, ако може и повече. Да включваме неща, които ни карат да се чувстваме добре, може да е йога, може да са арт, някакви неща, каквото и да се срещаме повече с приятели, ако се чувстваме по-изолирани или неразбрани и нещо не можем да намерим подкрепа. Ако не го направим и това на този етап, в който вече нещата изглеждат доста неприятни, стигаме до червената зона, в която вече може би ще се наложи доста по-сериозна специализирана подкрепа. Ако до този момент не сме потърсили такава, тогава може би едно усещане за безнадежност, безсилие, липса на всяко усещане за контрол, особено ако е комбинирано с липса на сън по-дълго време, е доста опасна комбинация. Да. Та независимо в коя зона се намираме, дали тя е зелената, жълта, оранжева или червена, никога не е твърде рано или твърде късно да потърсим помощ. Абсолютно. В червената просто ще бъде, може би човека вече е пробвал някакви неща, не са му се получили, може би се задълбочава неговото състояние, може би говорим за сериозна вече психиатрична картина. Така че в червената зона не е единствено и само ако човек не е предприел някакви стъпки до този момент, а може би е предприел каквото е могъл, но не се е почувствал по-добре. Да. Когато говорим за стресови събития, за огромно наше общо съжаление, ние с теб се познаваме заради наша обща загуба. На теб като специалист загубил клиент и при мен като много близка приятелка. И в случая, нали, аз загубих много близък мой приятел. Може ли да споделиш твоите начини за това да се справиш с така наречената сложна загуба? Ами, без може би да навлизам в някакви подробности, които са много лични и много интимни. Всъщност, за мен това е загуба, която разкъсва тъканта ми не само на професионалист. Тя ме пробожда като човек, защото клиента, за когото говорим, е всъщност човек, който аз не познавам само в рамките на кабинета. Нали, в случая хората, голяма част от тях идват, аз за първи път се запознавам с тях, когато прекрачат прага на моя кабинет. В случая това не беше така. За мен това е един човек, когато аз познавам от неговото израстване. Буквално съм го видяла как расте и как се развива. И за това няма как да се измери загубата, кога повече, кога по-малко, да я изпитваме или как я преживяваме, но в случая това, което аз направих, разбира се, първо да се сблъскам лице в лице с тази загуба и с тази новина, и за мен беше изключително важно, че успях да поддържам контакти с теб и с семейството на моя клиент, който вече не е сред нас, за съжаление. Дори самото усещане, че аз присъствах на погребението, беше много важно за мен. И така докосването, потъването в тази болка и в този траур, това ще си продължава. Не знам колко време. Като че ли имаше едно усещане, че тъй като аз съм професионалист и терапевт, би трябвало да съм подготвена за такива ситуации, би трябвало някакси да минават през мен по някакъв по-различен начин. Това далеч не е така. Първо, човек никога не може да е подготвен за такава изненадваща загуба, и второ, какъвто и да си професионалист, това те докосва на много лично място и на ниво, което няма общо с това.
Аз, разбира се, потърсих подкрепа професионална в лицето на моя супервайзър, който беше до мен през цялото това време и е до мен. Това може би е една важна тема, която често не се засяга в нашата професионална гилдия, че всъщност една от стандартите, всъщност изключително важният човека, терапевта да има супервизия, която да е регулярна. Тоест, със сигурност да има човек, на когото той да може да се опре, когато се случва нещо в работата, което изисква сериозна подкрепа. За съжаление, има колеги, които не ходят на супервизия. Това просто е задължително. Не знам как по-ясно да се изразя, че аз, ако нямах тази подкрепа в тази ситуация, не съм сигурна изобщо, че щях да намеря сили да продължа с работата, с която много обичам и така, с която и аз много се отъждествявам. Да. Хубаво е, че споделяш това с нашата аудитория, защото минавайки през нещо такова като специалист, ти въпреки всичко си човек и може би по този начин падат едни бариери и хората биха разбрали, че отивайки на терапия, среща стои човек, който също преминава през тежки моменти и чисто човешките етапи от живота. Аз лично като потърпевша и като първата ми голяма загуба в живота, мога да кажа, че много е важно да оставим всеки един от етапите. Защото ние говорихме за зелената, оранжевата зона. Когато нещо такова ти се случи, ти моментално отиваш в червената зона, тя свети, тя дори е и черна, защото ти изпитваш неописуема тъга и загуба, която аз лично ще изпитвам цял живот, но именно с контакта с теб, като човек, който е бил в терапията на Марти, става въпрос за един страхотен човек, който ние всички сме неповторими, но има една така уникалност и много, много рядко се среща дори такъв, да кажем, интелект, какъвто имаше той. И всички хора, които той избра да бъдат до него, е хубаво да поддържаме контакт. И това дори е съвет към други хора, които преминават през загуба, независимо каква е тя. Това да бъдем сплотени, да споделяме и да говорим за човека е много важно. И на мен ми направи впечатление, че независимо на какви години един човек си отива, когато той е по-млад, има много голямо значение по какъв начин си отишъл. А пък аз не искам да се акцентира върху това и независимо кога и по какъв начин края настъпва, това е най-сигурното нещо за всички нас, е хубаво да си спомняме и както родителите са спомен за нас, така и хората, които си отиват. И ако можем да обработим тъгата и да остане предимно хубавия спомен, би било страхотно, както за мен като приятелка и то много близка, така и за теб като терапевт. И наистина разговора, който имахме, за който много ти благодаря, че ти се остави на мира, целта е да достигне до хората, които се чудят имат ли нужда от помощ, до родителите, които имат затруднения в отглеждането на децата си, дори до децата. Няма нищо лошо да потърсите помощ. И наистина, независимо от света, в който живеем, връзките са най-ценното, което имаме. Връзките с приятелите, връзките с семейството ни, връзките помежду ни и ценностите са тези, които това нещо, което наистина, когато един човек го няма, то остава в нас. Много ти благодаря, Ани, за този разговор. Аз ти благодаря. И ще се виждаме. Със сигурност ти пожелавам успех на прекрасния подкаст. Да, благодаря. Много се радвам, че бях тук. Аз също.